Имаме всички основания да сме доволни от проведеното изнесено заседание във Велико Търново. Тук имаме организации с достатъчен потенциал – политически, човешки, кадрови и естествено основната тема, която обсъждахме, е подготовката за местните избори. Защото в момента имаме 3 кмета, издигнати и подкрепени от БСП. Амбицията е на следващите местни избори влиянието на БСП в областта да се разшири. Да имаме повече кметове избрани с номинацията и с подкрепата на Социалистическата партия. Затова говорихме доста в детайли. Предполагам, че и Бойко Великов и Мариана ще се включат на тази тема. За нас е важно в общините като Велико Търново, където от доста време нямаме кмет, това да се поправи, да издигнем силна кандидатура, авторитетна в обществото, която да има подкрепа и на БСП, и на по-широки кръгове граждани на Велико Търново, да предложим реална алтернатива за управлението на общината. Това важи и за останалите общини, където сме в опозиция. Например, в Горна Оряховица, знаете, бяхме на власт в управлението до 2007 година, с много силен кмет, който постигна много резултати за общината. Хората направиха един експеримент през 2007 година. Сега повечето са разочаровани доста и това дава възможности БСП да възстанови своите позиции в Горна Оряховица, която е ключова община и по значение, и по потенциал за развитие. Така че всички тези въпроси ги обсъдихме.